Здравейте! Аз съм с Дария, най-добрата и приятелка, и сега ще играем Brawl Stars. Тя ме зауви да играе, иначе аз не играя Brawl Stars. Да, тя изобщо не харесва Brawl Stars. Тук сега имаме много як Brawl Stars. Много яко. Хайде да какво става? Готово, приятели. Имам нови клетчета. Много яко. Сега ще отваряме и сушата. Ние не си казахме имената. Те вече ме знаят хората. Аз казвам Дани, тя се казва Дари. Аз казвам Дани, тя се казва Дари. Дари Куин, свикни да го казваш. Ще на теб. Дари Куин. И тоже тази профилна. Искам да не последвате. Да се абонират. Да. Абонирайте се, защото ще почваме вече да имаме, ще направим канал. Това са. Канал? Защо казах тайните? Не знам, но има много интересни неща. Защо много ми лага в шопа, бе? Защо тук има мегабоксчета, вижте. Ето, вижте боксове. Ой, XP Double е бас. Сега сушитата хора. Не съм хайпната за сушитата. Пау! Ето! Окей. Не разбирам. О! Евент скин! О, сега ще има мутация! Фанк? Верно ли бе? Какво това бе? Ето, като не знаете как да играете, ние да си казваме. Виж, хората много знаят как да играят. Много бе. Хора, ще ви кажем една тайна. О!